Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща и темите, които ви вълнуват сега. Ще се спрем на един въпрос, който е много интересен и е свързан с полемиката, която се води в момента в Формула 1 за защитните устройства Halo. Дали подобно устройство би могло да предпази Айртон Сена от фаталния за него инцидент, пита Даниел Димов. Много интересен е този въпрос наистина, като отговора му съвсем не е лек и еднозначен. Чисто формално погледнато, вероятно точно тази конфигурация, която бе използвана вече неколкократно в различни тестове, не би могла да предпази Айртон Сена, макар че, кой знае, в крайна сметка той загина не от самия удар на гумата или на кокпита в бетонната стена на Тамбурело, а загина в следствие на елемент от окачването, карбоновото горно рамо, който проникна в визиора на каската му и се заби в главата на Айртон. Значи, ако примерно, аз никой няма това да забравя в живота си, когато бях в Уилямс, буквално месец и половина след инцидента, един от механиците със сълзи на очи ни разказваше как ако Сена се бе ударил 5 см по-напред или 5 см по-назад, просто щеше да е жив, защото ъгъла, под който щеше този елемент от окачването да излети, щеше да е друг, може би щеше да се удари по-високо в каската или по-ниско в каската, но нямаше да се забие точно тук над веждата. Така че ако примерно този въпросен елемент се бе отклонил по някакъв начин от елементите на Halo, може би Сена щеше да оцелее. Или може би не, ако беше преминал точно в тази отворена зона, която има под горния елемент на системата и кокпита на автомобила. При всички случаи обаче много други инциденти със сигурност нямаше да се случат. Много пилоти щяха да са живи, ако имаха подобно защитно устройство. И когато в Унгария от FIA представиха на пилотите данните в тази дискусия за това дали системата да бъде интегрирана в автомобилите още 2017 година, и стана дума за това, че 17% от инцидентите, които са били изследвани, нямаше да се случат. Пилотите щяха да имат много по-леки наранявания. Самия Луис Хамилтън, който между другото един от пилотите, които в началото имаше съмнително по-отрицателно отношение към системата, който като цяло има виждане, философия за спорта, че той трябва да бъде такъв какъвто е, че риска е елемент от него и че пилотите са го приели тъй или иначе, но самия Луис Хамилтън каза, че това изключително много го е впечатлило и той вече е твърдо за системата. Примерно Нико Хилкенберг каза, аз съм твърдо против и остана на своята позиция. Така че конкретният случай с Сена, може би ако някой отново направи анализ на движението на параболата, която да речем описала конкретния елемент, който се забива в главата на Айртон и види дали той щеше да се срещне с карбоновия покрит вече върху титанова основа елемент, нещата щяха да са различни. Тъй, че темата обаче е безкрайно интересна и пак казвам, 17% от инцидентите, които са били анализирани от FIA, нямаше да се случи с тази система. Тъй, че аз дори съм учуден, че във Формула 1 беше възприето становище този елемент да не бъде въведен още през 2017 година. Понатам, вероятно, със сигурност ще има развитие, но много хора в падока казват, добре, защо трябва да чакаме, защото трябва да се случи нещо подобно още веднъж, за да търсим решение в тази посока. Благодаря за въпроса на Даниел Димов. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси, изпратени по електронната поща.